Искам да ви кажа, че ако подобно съдържание ви харесва, винаги можете да се абонирате за канала. Така помагате много за канала, за което ви благодаря. Първи факт. Европейците се страхували да ядат домати, когато им ги представили за първи път. Учените смятат, че Ернан Кортес донесъл семената през 1519 година с намерението плодовете да се използват декоративно в градините. Към 1700 година обаче аристократите започват да ядат домати, но били убедени, че плодовете са отровни, защото хората умирали след като ги консумирали. В действителност киселеността от доматите извличала оловото от техните оловни чинии, така че те са умирали от отравяне с олово. Не знам колко е вярно, ама да кажем, че е вярно. Щом съм го чел на толкова много места, трябва да вярвам, че е вярно. Абонирайте се, ако ви харесва. Котките имат по-малко пръсти на задните си лапи. Така. Искам да спомена, че много бозайници имат по-малко пръсти на предните си лапи, но както и да е. Да продължавам с факта. Подобно на повечето четириноги бозайници, те имат 5 пръста отпред, но на задните лапи имат само 4 пръста. Учените смятат, че задните лапи с 4 пръсти могат да им помогнат да вървят и да течат по-бързо. Добре, съгласен съм. Факт 3. Първите портокали не са били оранжеви. Оригиналните портокали от Югоизточна Азия били хибрид между мандарина и помело и са били зелени. Всъщност портокалите в по-топлите региони като Виетнам и Тайланд все още остават зелени през зрелостта. А вие напишете, ако сте яли помело, хаштаг помело. Факт номер 4. Повечето герои на Дисни носят ръкавици, за да улеснят анимацията. Уолт Дисни може би първият, който е сложил ръкавици на героите си още през 1929 година, къщата на Опри с участието на Мики и Маус. Освен, че по-лесен за анимиране, има и друга причина, поради която Дисни е избрал ръкавици. Ние искахме да има ръце на мишка, защото трябваше да изглежда по-човешки, казва Дисни пред своя биограф през 1957 година още. Факт номер 5. Някои гъби създават зомбита, след което контролират ума им. Тропичната гъба Офиокордицепс заразява централната нервна система на мравките за около 9 дена. Когато гъбичките са в телата на насекомите, те имат пълен контрол върху движенията на гостоприемника. Те принуждават мравките да се катерят по дървета, след което да се сгърчат и да паднат в хладната влажна почва отдолу, където гъбичките вилеят. След попадението им там, гъбата изчаква слънцето да бъде в най-високата си точка за деня, за да принуди мравките да захапят листой и да ги убие по този начин. Факт номер 6. Фъстъците фактически не са ядки. Те са бобови растения според Мериам Уебстър. Ядката е ядка, ако е твърдо овит сух плод или семена с отделяща се кора или черупка и вътрешно ядро. Това означава, че орехите, бадемите, кашуто и шамфастъкът, дами и господа, не са ядки. Също, те са семена. Снегът всъщност не е бял. Да видим дали вярвате. Ако вярвате, напишете хаштаг вярвам. Това е вярно. Снегът всъщност е прозрачен. Снежинките са направени от ледени кристали, така че когато светлината преминава през тях, тя се изкривява и отскача от всеки отделен кристал. Целият спектър от светлина се отразява обратно към очите ни и виждаме бял сняг. Между другото, знаете, че не го чета това нещо, чел съм го преди. Просто съм сторил главата надолу по-ми удобно. Факт номер 8. Да ви кажа сега. Шотландия има 421 думи за сняг. Да, правилно чухте. 421 думи. Това е един от многото забавни факти за снега. Няколко примера. Снес, за да започне да вали или да вали сняг. Фефле. Надявам се да го произнасям правилно. Да се вихли. Флинк дринкинг, мисля, че беше. Слаб сняг означава и така нататък. Факт номер 9. Октоподите снасят 56 000 яйца наведнъж. Представете ли си?
майката прекарва 6 месеца толкова отдадена на защитата на бебетата, на децата, ми то бебе деца, че въобще не яде. Когато се родят, бебета са с размер на оризово зърно. И номер 10 факт. Надявам се да ви е интересен този факт. Сините китове изяждат половин милион калории на една хапка. Това е умопомрачително. Тези 457 000 калории са 240 повече от енергията, която китът използва, за да вкара, например, крил в устата си. Това беше видеото за днес, приятели. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, харесайте клипа, абонирайте за канала и да знаете, че качвам видеа, може би петък, може да са 2 видеа на седмица, едно. Канала ми е нов и не знам още. Както и да е, хора. Ако ви е харесало, абонирайте се и ме последвайте. Айде, чао!